Здравейте, прекрасни дами! Ако сте тук, значи вече сте направили първата крачка, разбрали сте къде сте, какво носите вътре в себе си и дори да не е всичко, сте усетили, че тук има още нещо. Днес ще видим какво ви спира. Ще видите това, което усещате. Днес е ден 2 от нашата програма, в която сте 7 стъпки към желаната бременност. За да получим желаната бременност, ние трябва да освободим своите тела, да свържем ум с тяло през свободата, през спокойствието, през доверието, през вярата. Така че нека да видим днешния ден докъде ще ви отведе. Моля ви, ако има някои неща, в които вие не вярвате, оставете ги на една страна към момента, не ги осъждайте, не ги мислете, не дейте да слагате етикети на всичко, което ще чуете днес. Просто си позволете да го чуете и си дайте малко време да го разберете. Ако го разбирате на секундата, това е прекрасно, но не е задължително. Така. Първото, за което ще говорим днес, ние не се раждаме с страхове. Ние ги научаваме. Още като деца, още в корема на майката. И тялото ги помни, дори когато умът не помни. Ние много често си мислим, че проблемите и всичко, което имаме е в настоящето. Че нещо не е както трябва, че нещо не правим както трябва или че някой отвънка ни пречи. Но истината е съвсем друга, разбира се. Ние не се раждаме с страхове, ние ги научаваме. Или ги имаме като програма заложена предварително, но ние, разбира се, не знаем за нея и няма как съзнанието ясно да разбира, че живеем през страховете си. Страховете най-често се случват в ранна детска възраст и всеки един страх живее вътре в нас като част от нас. Първо ще говорим за позицията дете-възрастен. В теб има две състояния. Първото е детето, второто е възрастния. Има и още няколко състояния, за които днес няма да говоря, защото нашата тема днес е съвсем различна. Но детето чувства, страхува се и реагира. Възрастния вижда, разбира и избира. Възрастния поема отговорност, детето очаква някой друг да поеме отговорността вместо него. То не знае какво е отговорност и не трябва да знае. Но частта, която чувства, която се страхува и която реагира. Това е детето. Проблемът е, че много често ние живеем от възрастният човек, но реагираме през детската позиция, през детето вътре в нас. И тогава реакциите не са ни логични. Те са силни, емоционални, понякога дори неконтролируеми. Ние не осъзнаваме, че всъщност реагираме през детето вътре в нас. Но искам да се замислите, когато нещо се случи в работата, в къщи, на улицата, с приятели, вие сърдите ли се? Обиждате ли се? Как реагирате? Остро, рязко, бързо или спокойно, уверено, с отговорност? Детето е сърдито. То се сърди. Детето не разбира защо се реагира така. Възрастният човек разбира, че по някой път хората реагират и имат различна позиция. Не може всички да имаме едно мнение, един вкус, един стил. Възрастният човек не осъжда другите. Той ги приема такива, каквито са. Той търси решение на проблема, а не го задълбава в трудности, в сърдане, в неприемане. Това е огромната разлика.
И ако си стигнала до някакво, се сетиш за някаква такава ситуация в живота си, се запитай, защо реагирам така? От какво се страхувам и защо не мога да се отпусна? Това е истинската причина. Когато не можем да се отпуснем, ние реагираме по този начин, но съответно ние сме от позицията на дете. Искам да ви споделя един реален пример от една моя практика, която имаше много силен страх. И мой клиент имаше много силен страх, не можеше да разбере откъде идва. Когато започнахме да работим и се върнахме назад във времето, се оказа, че стигнахме до една ситуация в детството, в която той е бил изключително малък. Бил е с баща си. Ходили са при дядо му. Но баща му в този момент намира баща си починал. Тогава вратата е била като отключена, но с тези желязните веришки и те не са могли да влезнат вътре и са усетили, че нещо се случва. Че няма как да влезнат вътре и че бащата, т.е. дядо му, не реагира. Разбира се, баща му е изпаднал в много неприятна ситуация, може би е крещял, може би се е стреснал, но детето не разбира какво се случва. Детето вижда баща си изключително уплашен, изключително притеснен, викащ, блъскаш по една врата, за да я отвори и не може да влезне. И тогава вътре са разбрали, че самия дядо е починал. Тялото не го помни. Детето не го помни, извинявайте. Но тялото това нещо го помни. И това остава като една програма, че външният свят е страшен. И от тук нататъка моя клиент се страхуваше от всичко, от всички и даже не можеше да си определи какъв е този страх, към какво се страхува и от какво се страхува. Но живееше в него цял живот. Докато ние не се върнахме в това състояние, не го отработихме, за да го осъзнае, за да го разбере, за да го освободи и да освободиме тялото му. Този процес не става за 5 минути, не става за един сеанс, този процес е малко по-дълъг, но някой път, когато си в доверие, вярваш, знаеш, че това работи и се довериш на процеса, става обратното. Този процес е за минути. И освобождава веднага тялото, освобождава веднага съзнанието. Все едно, представете си, всеки един страх живее в нас под формата на енергия. Тази енергия е задържана. Когато тази енергия е задържана, самото място е като сковано, самото място може да е подуто, може да има болки в него и изведнъж се освобождавате, все едно една мъгла вътре изчезва, особено когато е в главата. Аз съм освобождавала няколко страхове от главата си и мога да ви кажа, че чувството е все едно една тъмнина изчезва и съзнанието става бистро. Ако някога сте се казвали аз забравям или аз не помня толкова, да, устаряваме, нали, много сме натоварени, не, мили мои. Това не е така. Казвам ви го като жена, която е на прага на 40 годишна възраст. Когато освободиш страховете си, особено от главата, съзнанието се освобождава и си помня, и си знам, и всичко ми е наред. Така че много се надявам всяка една от вас и ви пожелавам от сърце да намерите тези страхове, да си позволите да ги видите и ако в началото изглежда страшно, особено ако сте в позицията на дете, освобождаването на страховете са страшни тогава. Да, тази дума не е приятна. Но след освобождаването им идва едно спокойствие, идва едно щастие и ние започваме да спираме да се страхуваме. Започваме да сме доверие, започваме да вярваме, започваме да се усмихваме, започваме да приемаме такива нещата, каквито са. И ако влезе в нас ситуация, ние не реагираме като дете, което да се сърди и обижда, а реагираме като възрастен, който намира точно за 3 секунди и половина решението и продължава напред в живота си. Всяка една ситуация идва в живота ни, за да ни направи по-успешни, по-добри и по-щастливи. Въпросът е ние през коя позиция я виждаме, реагираме и вървиме нагоре
и напред. Истината, проблемът не е днес, проблемът е, че реагираш като дете в тяло на възрастен. Дете не може да отглежда дете. Когато сме в детска позиция, тялото не зачева. Тук искам да ви го прочита още веднъж това нещо. Дете не може да отглежда дете. Когато сме в детска позиция, тялото не зачева. Децата не могат да гледат други деца. Енергийно, когато вие сте в детска позиция, живота ви поднася всичко подходящо за деца. Затова много често и в работата ни е по-трудно, и в живота, и в партньорските отношения, защото когато имаме ситуация в къщи, разбира се, с партньора си не може винаги да сме на едно мнение, ние, реагирайки през детето, се сърдим и караме. Реагирайки през възрастния човек, разбираме от срещния и се разбираме с 2 думи или 3. Така че замислете се днес и сега, от коя позиция вие живеете. Как реагирате на всичко, което ви се случва в днешния ден, в утрешния, как ще реагирате? Искате ли да продължава по този начин? Ако искате да промените живота си, днес поставяме намерение да влезнем в позицията на възрастния, на отговорния човек. Има нужда, разбира се, от доста работа това нещо да се случи. Това не е само с една мисъл. Хоп, всичко се случва. Но първата мисъл и намерението да промените всичко ще ви донесе нужната информация, вие да постигнете този резултат и да промените вашето състояние. Как се създава страх? Детето не разбира, то усеща, то вижда, то чува, то преживява и си създава извод. Светът не е безопасен. Тук, само една секунда да погледна. Да, едно дете присъства на ситуация, която не разбира. Напрежение, страх, загуба или някоя силна сцена. То не помни случката, но тялото помни усещането. И този страх остава вътре. Това е както ви споделих примера за моя клиент. Имам още доста, за които мога да ви споделям, но смятам, че не е необходимо. Един пример ви е напълно достатъчен, за да разберете какво е в действителност, как работят страховете, които особено не помним или не знаем. Пренатален период. Още в корема, когато майката се страхува, детето усеща навън е опасно. Това е първата програма. Така се създава първата програма. Когато майката се страхува от изследванията, от резултатите, от това дали всичко е наред, детето не разбира какво се случва. То усеща и създава първата си програма. Навън не е безопасно. Сега искам да ви разкажа нещо за себе си. Като 39 годишна, при мен са задължителни изследванията за Даун и още доста болести, за които няма да говорим днес. Не ни е това работата. Истината е, че първия път, когато получих от доктора си, понеже аз получавам какви изследвания са ми необходими всяка седмица или всеки месец, без значение, както са ни предназначени. Когато получих, че аз трябва да направя тези изследвания, в първия момент се отбади и старото мое аз, страха веднага, и той се отключва директно в сърцето, като едно свиване се получава, не може да не сте го усещали. Обаче в този момент аз си казах не, стоп, спри, момент. Нека да прочета цялото желание на моят доктор още веднъж и да разбера какво се случва. Защото аз бях качила изследвания и той ми го праща. Това са едно от изследванията, следва, че нещо не е наред. В моята глава веднага става един огромен филм. Но всъщност не беше. Така изследванията си ми бяха много добре. Просто е препоръчително и задължително на тази възраст всички ние да правим тези изследвания. Доктора, който работи с мен, може да помогне чрез възстановяване на организма, ако има отключено такова състояние и някаква такава болест генетична, да помогне след самото раждане това да не е от толкова огромно значение за самото дете. Това как се случва,
е отделна тема и не е моя работа да говоря вместо доктора, но има такъв вариант. Съответно, аз веднага какво беше в главата ми? Кой е човека, който може в 11:30 вечерта да ми каже какво има предвид лекара под това, което е написал, защото аз в този момент не разбирам и влизам в една огромна паника. Излезнах от паниката, автоматично се сетих за дамата, която също е ходила при този доктор, също е на 37-8 годишна възраст, също е правила тези изследвания и веднага да ми обясни. И съответно и се обадих, тя ми е доста близка, разказа ми, че това са задължителни изследвания, че всички ги правят, така че не е задължително да има проблем, за да те пратят там. Това нещо автоматично веднага успокои моето тяло, успокои моето съзнание. Това е новата реакция, която аз имам изградена. Това искам да ви обясна. Когато човек е работил със себе си, когато човек е отключил, премахнал страхове, отключил новото си щастие, спокойствие, вяра и доверие, той веднага намира решението, което да намери истината. Ако няма такова решение, няма как. Вие влизате в страх и цяла вечер не спите, цяла вечер тялото се страхуват, обаче това нещо реагира веднага на бебето. Бебето започва да изпитва силен страх. То не знае, не разбира думите. То усеща тялото. Сковаване, напрежение, страх. Липса на доверие. Когато тези чувства са за кратък период от време и после се върнем, обясниме, отпуснем, влизаме в спокойствие и знаем, че всичко е наред, детето разбира, че вънка е страшно, обаче ние можем да се справим. И веднага пада програмата за страх от детето. Така в преднатален период, още в корема, се създават първите програми. И ние, работейки с себе си, знаейки какво и как да реагираме на ситуацията и през възрастния, разбира се, защото ако бях в позицията на дете, тук положението ще да излезе много критично и сериозно, с много голям страх, с много плач, буквално с каране, може да започнеш да се караш, особено или с партньор да му обясниш, той да влезе в този страх и да влезе един кръговрат от страх. Така че този процес наистина е необходимо ние да влезем, може да желаем бременност. Аз съм желаната бременност, но зад желаната бременност, тук за мен е осъзнатата бременност. Там, където жената знае какво прави, знае защо го прави и как да даде най-доброто първо на себе си, за да може това нещо да е и към бебето. Това всичкото, което ви изговорих към момента, говоря за бебето, което е вътре в мен и за желаната бременност. Но ако някой има деца преди това, както аз имам детенце на 12 годишна възраст, последната една годишна възраст, сваляйки всичките тези програми от себе си, аз освободих и нея. Тя самата в момента е уверена, спокойна и доста по-разбираща себе си и доста по-използваща всички знания и умения, които има. Детето, което беше свито, не взимаше участие, стоеше далеч от сцената, вече го няма. И това е благодарение на това, че аз работя със себе си. Така че ние, работейки с себе си, освобождаваме напред, но и назад. Това беше много важно да ви го споделя тук и сега. Какво се случва днес? Ти не реагираш на реалност, ти реагираш на стара програма. Страх, напрежение и контрол. Всичките тези страх, напрежение и контрол, те се създават в ранна връзка, детска възраст, в ситуация, която ние не помним или помним, но сме блокирали. И ако сега вие се замислите и помните ли детството си? Има ли моменти, които ви се губят? Има ли моменти или хора, които се губят? Това е защото детето във вас е преживяло изключително неприятна или голяма травма и съзнанието е блокирало този спомен, за да може да пази вас самите. Всяка част, която усещаме днес, е това, което е било тогава.
Затова е добре да се върнем и да видим какво се е случило, как се е случило. А за да сме стигнали до тук и ние с вас да си говориме за предизвикателствата по пътя за забременяване, това значи, че нашето тяло е блокирано. Щом е блокирано нашето тяло, има причина. То не се случва просто е така, защото живота ни наказва или защото съдбата е лоша с нас. Това се случва, защото ние самите по някаква причина сме блокирали тялото си. И когато тялото се чувства в страх, дори и съзнанието да казва аз желая да направя нещо, тялото не го дава и в момента, в който ние изпитваме страх, не можем да заченем. Съответно и се създават такива ситуации във външния свят, в материалния свят, в които да ни показват, че ние самите не можем да се справим или че не е правилното, лекарите ни бъркат, попадаме на лекари, които става като единомагиосен кръг и казват ти различни болести, различни причини или няма причина. Също това е много често срещано. Няма причина, защото първите години нямаше никаква причина при мен нещата, как се случваха. След това се отключи тромбофилия, висок пролактин и така нататък. Когато аз не чувах и не виждах и тялото вече трябваше да направи нещо по-голямо, за да го чуя аз. Субличности. Сега ще ви обясня. Това са частите в нас самите. Те се изграждат в тази ранна детска възраст, когато има различна ситуация. Това са вътрешни гласове, които се опитват да те пазят. Нека да направим нещо. Когато имате определена ситуация, без значение, вътре във вас започват да излизат едни мисли. Някой път са положителни, някой път са негативни, другия път са критикуващи, третия път са вярвай повече в себе си или ти не ставаш, това няма да успееш да го направиш. Това са различните части в нас, които живеят. Като вътрешно дете, вътрешен критик, частта, която се страхува. Аз ще ви дам едно упражнение, в което вие ще видите какво носите вътре в себе си, кои са частите, които ви управляват. Надявам се да успеете да намерите няколко, за да разберете каква е разликата и да усетите вътре в себе си кога е изградена тази част, защо е изградена тази част и от какво ме пази тази част. Ние не търсим частите, за да ги изтръгнем от нас самите. Не е необходимо. Това са части, които са ни изградили. Някой път ни вредят, но много често и ни помагат. Нашата задача е да ги осъзнаем, за да можем да ги използваме и тези части да работят в синхрон, а не да си пречат. Ако, примерно, аз имах в себе си перфекционист, но имах в себе си и критик, когато тези две части работят в различни посоки, те пречат. Когато те пречат една на друга, аз не знам кое е по-напред да направя, не знам кое е правилно, не знам кое е грешно и се случва така, че една ситуация или нещо, което трябва да свърша, аз на финала се дъня и не се получава. Защото перфекциониста иска да е перфектно, критика почва да го критикува, не е перфектно достатъчно и не се получава. Това не си ти, това са частите вътре в теб, които ако ти приемеш, признаеш и усетиш, осъзнаеш какви са те спират да те ръководят и ти започваш да ръководиш тях. Ти не си счупена, ти просто имаш части, които чакат да бъдат разбрани. Така затваряме всичко в себе си и когато осъзнаем кои са частите вътре в нас, освободим ги, приемем ги и ги синхронизираме да работят заедно, тялото се освобождава, напрежението пада и започваме всяка една ситуация да я виждаме правилно, спокойно и да правиме всичко с една огромна лекота. Самостоятелно упражнение аз ще ви го дам в допълнителен PDF файл.
Но преди да изгледате модула, не правете упражнението. Ако трябва, го изгледайте още веднъж и още веднъж, докато разберете всичко, което ви казвам тук. Ако имате въпроси, виждам, че никой не пише в чата в канала. Пишете. Ако ви е срам или не искате да се издавате, може да пишете само на мен на лично съобщение. Без комуникация, без обратна връзка, някой път ние сме блокирани. Това пак е блокаж на съзнанието, който търси сигурното и не позволява истината да излезе. Когато няма истина, няма осъзнаване, няма разбиране, няма и промяна. За да променим всичко в нас и да освободим телата си, напрежението и да пуснем щастието вътре в себе си, което да отвори нас самите към всичко, което желаем, няма как да се случат нещата. Така че благодаря, че бяхме заедно в ден 2. Запазете до вечера 7 часа времето. Ще работя с няколко човека. Ще направим една медитация, която да ви освободи, да разберете и да осъзнаете още повече нещата вътре в себе си. От каква позиция живея? Дете или възрастен? Кои са частите вътре в мен, които ме управляват? Осъзнаем ли ги? Започваме ние да управляваме тях. Благодаря ви, че бяхме заедно и до скоро.